днес ще снимаме духове. Така ще, ако се заритва до 100 тези буквички, цифрите, значи има дух. Ако се види нещо червено на камерата, значи има нещо, някакъв дух. Това ще е много зле. Да, това е много... О, не, смешно нещо. Брат. Засечем и тук му. Ама, трябва да търсим нещо. Няма никъде такива. За жалост тук няма, обаче бяхме в един автобус, ходихме до някой село. Да, някакъв... Много зловещо. Има само малки духове, 1 метър най-високи, колкото едно дете. А в един автобус имаше много духове просто. Те се виждаха на камерата. Само да видим някой дух, докато вървим. Омага, увеличава се. Най-якият човек е България. Хора! Червено! Да. О, не. Нещо става, хора. О, не. Пишете в коментарите дали ви харесва видеото. Това е втора част. Почти хванахме духа, обаче не. И ще има втори час. Да знаете, ще го качим пак в канала на Боби. Но, да. И чао! О, не. Нещо става. Ей, сега ще отидем при приятела ми. Ето го. Да. Здравейте! Аз съм Селян. Дали, сега